Хора, пристигна новото колело. Сега сме почнали да го разопаковаме. Каньон, твардак, 140 мм вилка, въздушна и сега ще ви покажем как го разопаковаме. И сега. Ето тук може. Лазя да ви покажеш. Така. И welcome to the community. Мали. Играй с ръкавата. Така. Може да сме. Това е бара. Това би трябвало да е малничето. Що ме толкова смачкано? Да. Мъдгърд на каньон. Остави го там някъде. Сега взимаме кутията с инструментите. Да. Както помислих. Еха. Това е. Какво това? О, да, това ще е нужно. нужно. Да, знаеш какво е със сигурно. Да. Светлоотразители, ударъци. Мисля малко, че е това. Това. Няма да не трябва. Да. Какво това? Така. Така някаква книжка. Добре, май, че това няма да ни трябва. Има и книжка. Обаче има и подарък пликче, в което си забрал да вземеш нещо. Така. Сега само да погледнем още нещо и идваме. Седалката. Лазе. Yes. Не порежем нещо. Най-доброто отваряне. Леле, колко е твърда. Аз на Декстъра. Да. Дай да пипна. Добре, оставя настрани. Сега трябва да един по това гума. Нашла бе, май. Те дори са. Ето тези неща. Трябва да се махне. Но ти не можеш да го махнеш, предполагам. Нож. Правим. Така. Оставяме това. Правим така. Както виждате, 29-ка. Елка размер. Сега ще се видим само след малко, за да видим отново туториала. Оставяме това. Добре, майче трябва да го разопаковаме тия хартийки. Да, ето книги. това. Хора, ще се върнем след малко. Хора, сега, както виждате, почти нищо не е останало в кашона, освен бара и рамката. И веригата също. И веригата ли? Да, веригата. Веригата е тук. Къде? Тя закачена ли? Ще се видим след малко, когато я извадим. Хора, в момента... Трябва да развинтим това, за да сложим бара. Добре, то не... Така, да не падне. Айде. Да не падна и падна. Чакай. Ето, махнахме го. Едното. Не, да не го забравим. Сега и другото. И сега пак ще развинтваме, така че ще се видим след малко. Хора, почти е развинтено това. И това. Да. И това. Добре. Сега. И момент. Това. Какво? И отдолу. Ще се видим когато го вадим. Хора. Така. Оу!
Почти стана. Още малко. Още малко. Още много, много малко. Малко. Вади се. 3, 2, 1. Добре. Сега напасваме бара. Т.е. това трябва да напасва, понеже И се стремим да е Чудя, абсолютно става ли? точен. Ами трябва да го направя малко по-точен. добре. Ще ви покажем някои други кадри после. Хора, малко бара доста ни затрудни и нямаше как просто да снимаме, защото имаше много... Важно, че всичко е наред. В момента да. Ще ви покажем следващите стъпки. Хора, ето го крайния резултат, както виждате. Добре се получи, само извинете, че снимахме всичко, защото малко много зърсно тегача. Да, е така. Ако искате да видите как ги тестваме моето колело на Гово, Drax Shift, може, ще го видите в следващото видео. Така че не забравяйте да се абонирате този канал, да лайкате видеото и да се абонирате за Инстаграма, който ще излезе на главата.